2, 1, моля, снимаме. Вие сте с Берегрюс на пазар. Добър ден. Какво искаш? Моля? Какво искаш? Какво искаме? Искаме една бразва. Имаме Много противен човек. размер А, размер Б и размер С. Аз искам само... Ами ние имаме мутики. Да, раче всичко тук. Номер 1 сме. Магически пръчки тук. Пръчки? Какво с гайчни брадви, уши. Уши ли? Много ще желаете. Имате ли ръкави? Сантови ли? Имаме, да. На! Да ти подбутам ли лук? Не искам!